И така започваме с моя първи гост. Това е Христо Мутафчиев, председателят на Съюза на артистите. Господин Мутафчиев, драго ми е винаги, когато ви видя. Добре дошли. С вас стартираме предаването, защото имаме новини около бюджета това за култура. Това много, от много време не бях виждал да се стартира сутрешен блок с култура. Ами ето, правим го. Защо го правим? Защото се оказа, че 68 милиона допълнително ще бъдат разписани в бюджета за до година. Вие обаче в предварителния ни разговор, преди да влезем в ефир, ми казахте, че по ваше изчисление отиват към 150 милиона. Дайте да изчистим този въпрос. Ами, повече са парите, защо обаче ги качвате 150? Повече са, това го наричат и рекорден бюджет за култура за следващата година, защото министър Асен Василев беше предвидил да даде около 70 милиона допълнително за следващия бюджет. Но след неформална среща, доколкото разбрахме, бюджета се увлича с и още 68 отгоре, което означава, че бюджета се увеличава за следващата година с близо 150 милиона. Близо. 140 и там не знам какво. И ще стигнат ли тези пари? Защото последните ни срещи с вас бяха за недостиг на средства. Първо искам да кажа, че благодарение на протестиращите, които застанаха пред Министерството на културата и пред Министерски съвет, именно благодарение на тях и на техния глас, тези средства се увеличават и се увеличават в случая именно за възнаграждения, за повишаване на доходите на хората, работещи в сферата. А дали ще стигнат парите? При добри разчети от страна на Министерството на културата и при добра финансова обосновка парите ще стигнат, предполагам. Наблюдавахме недоволство на културните дейци през последните месеци. Преди броени дни, ако не се лъжа, също беше една от последните им протестни на 6-ти, да. Акции. Да. За всички ли наистина ще стигнат тези пари, които ние говорим в милиони, обаче на база числото от хора, които работят в сектор култура, едва ли 150 милиона са толкова много пари? Вижте, културата не е само театър. Не е само... Именно, да. От тази гледна точка, на първо и основно нещо, място трябва да се повишат стандартите, с които се финансират съответните културни институти. Разходните стандарти. Така наречената субсидия. За уточнение на хората, които не знаят, що е този разходен стандарт. Субсидията, с която се финансират отделните културни институти и средствата, които формират всъщност бюджетите на тези културни институти. Имаме браншови споразумения, в които говорим за ръст и покачване на доходите. И ако тези браншови споразумения се изпълнят при изчисления, мисля, че средствата ще стигнат. Но има една много сериозна стъпка, която трябва да извърши Министерството на културата. Министерството на културата трябва да определи формула, по която да се стигне до начална стартова заплата, особено за бранш театър, сценични изкуства. Тази формула трябва да бъде изчислена именно от Министерството на културата и подадена към финансовото министерство, вероятно. Но тук се появява един друг малък проблем. Окей, сега в момента увеличават бюджета за следващата година. Ние сме доволни, наистина. Не до край, разбира се, защото какво означава да си доволен, че чрез протест си постигнал нещо? Мисля, че трябва да има мисъл, трябва да има посока, в която стратегията да позволява всяка година покачване на бюджета, в зависимост от необходимостта и от стратегията за развитие на съответния сектор. А тук няма в момента мисъл за стратегия и за развитие на съответния сектор. Тук няма визия в България. Следващите 10-15 години, 2030, 2035 или 2040, как искаме да видим нашия сектор? Няма така стратегия. В този ред на мисли, смятате ли, че тези пари ще бъдат по правилния начин разписани, за да стигнат или поне да покрият по-голямата част от нуждащите звена? Тук е работа в момента на синдикатите и на организации като нашата, да следим много внимателно как и по какъв начин се правят разчети за използване на тези средства и да бъдем активни именно в тази посока. И затова на синдикатите също им благодаря за това, че организирахме такова голямо шествие от Министерство на културата към Министерски съвет, където между другото не ни обърна никой никакво внимание, което е срам за... Кога не са ви обърнали внимание или това се случва като тенденция през последните години? За конкретен момент? Ами, именно това правителство не обърна никакво внимание на протестиращите. Пък увеличават средствата. Увеличават средствата заради това, че двама души са се събрали на една среща с министъра на финансите и тези двама души са... Говорите за информацията, която излезе за Борисов и Пеевски, които са... Така разбрах и аз, да. И благодарение на това, че те явно имат очи и имат уши да видят и да чуват какво се случва на улицата, са взели решение да мотивират
по какъв начин това е тяхна работа, да мотивират финансовия министър да отпусне още 68 милиона към сектор култура. Утре ни гостува, между другото, министъра на културата. Така. Каква е комуникацията ви с него? Познавате ли го? Какви са впечатленията ви? Аз го познавам. В момента малко се затрудняваме с комуникацията и ще ви кажа защо. В момента, в който разбрахме за увеличението на тези средства, ние пуснахме всички синдикати, подписахме едно писмо, което пуснахме към всички работодатели в нашия сектор. Така. С което, заради това, че разходният стандарт се повишава с около 23% от октомври със задна дата, ние им пуснахме едно подканващо писмо да започнат действия по увеличаване на доходите в културните пространства, сценичния сектор, с не по-малко от 23%. Като отбележат и че след нова година, от 1 януари, ще има увеличение и на минималната работна заплата с още 20%, и това молим също да се отрази по някакъв начин на доходите на хората в сценични изкуства. Та потърсихте министъра, връщам момент, ви, да. Момент. И след което ми се обади директор на един от извънстолични театри, който ми каза така. Обадих се в Министерството на културата, за да ги информирам, че започвам действие по увеличаване на доходите. И там ми казаха, няма да правиш нищо. Министър на културата ще даде заповед. Дали въобще и как ще се увеличават доходите на хората. Така че от тук нататък, когато се появи такава една заповед, аз ще я разпространя из медиите, ще я разпространя и в целия сектор, за да видят хората, че ако не им се увеличават заплатите, затова не е виновен директора им вече, а се е виновен министъра им. Министъра има ли право да... Няма право. Да дава такива... Не, няма право. Министъра има право. А сигурен ли сте, че това нещо е достоверна информация, която е предадена на вас? Ами, аз докато не видя, не мога да бъда сигурен, че е истина. За но само знам, че му е било казано от този директор, му е било предадено от този директор, че няма да прави нищо, докато не получи заповед от министъра. Защото няколко човека са намесени, които свързват да. И предават думи на министъра. А министъра на културата винаги... няма право да определя ръста на доходите и начина, по който тези доходи да стигнат до хората. И той има право единствено и само на това да изработи формула за начална стартова заплата в сектора. И то тази формула може да се изработи в работна група с синдикатите. Еднолично той не може сам да я определя. Как работите с министъра, настоящия министър в момента към днешна дата? Работите ли изобщо? Ами до този момент не сме работили нещо конкретно, което трябва да се случи. Единственото нещо, което сме заработили заедно, е в работни групи, които да работят по предложения за промяна и за актуализиране на методиката на финансиране. Или когато трябваше да се определи бюджета за 2024-та, ние подавахме информация към Министерство на културата за необходимостите на сектора и така нататък. Но лично с министъра на културата не сме седали вчера, онзи ден и преди 10 дена, за да разговаряме. Разговаряхме, когато стана протеста на 6-ти и бяхме пред Министерски съвет, той направи контактна група, в която самия той участваше и покани контактна група от протестиращите да седнат и да поговорят за проблемите, заради които не сме на улицата. И ние му обяснихме. Имате ли някакъв конкретен въпрос, който отправяте към министра или искате да отправите, или сте отправили, но не сте получили отговор? Пак казвам, утре ни гостува, така че ще имам възможност. Конкретният ми въпрос към министра на културата е да заяви в ефир. Така. Смята ли, че доходите в нашия сектор трябва да се повишат и какво той ще направи, за да случим това повишаване на доходите? Конкретно искам да го изговори пред медиите. Защото тук останам с убеждението, че ние всички се борим за една кауза. Каузата е да увеличим доходите в сектора и изведнъж някаква ръчна спирачка идва от най-вероятно от съмнителни съветници в Министерството на културата, които го съветват, че сега не трябва да се увеличават доходите, защото това ще наруши някаква финансова дисциплина и търа глупост. Добре. Ще го попитаме така или иначе по всички тези въпроси, касащи финансирането на сектора, но ще имам предвид и вашата конкретика. Но го питам, знаете ли, питам го не само като министър на културата, а и като бивш директор на Пловдивския театър, един от най-добре функциониращите театри в извън столичната система. И като директор на театър го питам. Защото като директор на театър той се грижи за това хората му, които работят в съответния културен институт, да се чувстват добре и да работят с удоволствие. Господин Мутафчев, на финал сме на нашия разговор и се чуди от това, което наблюдавате като, разбира се, страничен наблюдател, защото не сте политик. Тревожи ли ви настоящата политическа обстановка?
тези разправи през ден, които завършват с хепи-енд за сега. Няма развод в тази некоалиция. Предстои ротация. Изобщо, до каква степен ви тревожи политическата обстановка, когато мислите за вашия сектор, за вашите колеги и за всичко това, което има да се преподрежда в културата, да се развива в културата, да се инвестира, да се финансира? Тревожи ме до толкова, че няма предвидимост. И не се задава предвидимост. Тревожи ме до толкова, доколкото връзката между отделния творец и институциите са прекъснати. Няма комуникация отгоре. Няма, наистина няма реална комуникация. И смятам, че трябва да се промени начина на комуникиране изобщо с Министерство на културата. Имам идея, мога да ви я споделя. Според мен Министерство на културата трябва да бъде разделено от начина, по който работи в момента, с това да бъде една пощенска кутия за парите, които минават от финансите към сектора. Според мен трябва да се създаде агенция, която да се занимава само с разплащанията към Министерството да го има ли? Министерството да го има, но то трябва да се занимава с визия. Стратегия, развитие, визия за целия сектор, за целия бранш, сценични изкуства, за сектора, в който участват и художници, и музиканти, и свободни творци, и всички, що наричат себе си хора, които се занимават с култура. Но Министерството, работата му е да се занимава с стратегии и визия. В момента то се занимава с разплащания. Какво пречи да се отдели една агенция, която да, през която да минават средствата? Бая агенция имаме, да ви кажа. Да, но тази агенция няма да се занимава с политика в сферата на културата. Тя ще прави само плащанията. В момента Министерство на културата е затрупано с разплащания, с проблеми, с пропаднал покрив, с развалена сценична техника, с средства, които трябва да отидат за един или друг проект и така нататък, и така нататък. Ако агенцията се занимава само с това, работа на Министерство на културата е да прави визия. Благодаря ви, господин Мутафчиев, за този разговор. Утре отново да кажа и за нашите зрители, ще ни гостува министър на културата и ще отправим както вашия въпрос, свързан с финансирането, така и един поглед над това каква е стратегията за развитие на културата, защо е толкова трудно да се отделят средства от държавния бюджет, които да бъдат насочвани именно към културата у нас. Предстои наистина интересен разговор. Ще се срещнем с културните дейци, които протестираха преди броени дни, да. За да кажат след тези 68 милиона лева допълнително. Дали са удовлетворени, дали изобщо смятат, че тези пари ще стигнат до тях. Продължаваме с една реклама.